има цел, за да те изпрати тук тази сутрин. Духът на Бога ще говори и аз вярвам, че ние наистина трябва да бъдем бързи в слушане, бързи в разбиране и дай Боже да приложим това после в нашия живот. Със сигурност от тази сутрин ще можем да зарадваме и много други хора, които са духовно с нас, но са далече от нас, и да изпълним една голяма молба на няколко стотин човека. Моля ви се, пускайте проповедите, моля ви се, качвайте. Аз до сега имах проблем с това, но благодаря на Бога, че вече дойде време и ще можете да ги намирате и в интернет. Когато е готова страницата, ще ви кажем къде е. Ще ви разпратим линкове, да може да гледате, защото наистина понякога прекалено многото информация, която се освобождава от тук, просто минава през нас, но не можем всичко да попием. Когато гледаш втори път проповедта, фащаш и разбираш някои неща, които са много важни за тебе. Пък така ще можете да изпратите линкове на хора, които нямат възможност да идват на църква, особено тези, които са в чужбина, Бог да ги благославя. Така че трудно е за мене, пак казвам, да записваме и да качваме тези послания, но преди известно време Бог ми беше дал сън, приготвям хляб с бяла престилка съм и правя хляба, ама има много тесто и пека хляба и то хай чудесно. Хората обаче имат голяма ограда, не могат да дойдат и да го вземат. И аз разбрах какво е. Какво искаше да каже Господ, че то хляб, който е нашия Господ Исус Христос, Словото трябва да може да стигне до тези хора и дай Боже да едат от този хляб, защото Исус казва: аз съм хлябът, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм живота. И всеки, който еде от този хляб, казва, ще живее, понеже неговите думи, дух са и живот са, Бог да ни благослави. Знаете, че започнахме поредно разглеждане на Евангелието от Лука и заедно, четейки, изучаваме. Малко са по-различен стил проповедите, тези, които са си от църквата и ме познават, знам, че им липсват така наречените пастирски проповеди, които са точно с цел, с тема и носят съвсем друго послание. Но Бог е дал петкратното служение и едно от тях е учителското, така че този тип проповеди, наречени учителски, ще ни научат на много неща. И това е добро да бъдем заедно през това време, докато минем цялото Евангелие, да придобием цялостна представа за нещата, които са се случили и вярвам, че наистина Бог ще ни благославя през това време. Миналия път, въпреки че четохме доста от текста, успяхме да завършим 5-та глава, т.е. 6-та, простете. И сега отиваме в 7-та глава от Евангелието на Лука. Между другото, това е моето любимо Евангелие, а това е моята любима глава, 7-та глава от Евангелието на Лука. Тук наистина ще бъдем предизвикани малко по-надолу, ще бъдем много насърчени, вяра да дойде в нас. Така че хубаво е през тези 4 служби, в които ще разглеждаме тази глава, да можем да намерим време и да бъдем заедно и заедно да размишляваме върху Писанието. Нека да четем от началото. След като свърши всичките речи към хората, които го слушаха, Исус влезе в Капернаум. Слава да бъде на Бога. А на някой си стотник слугата, който му беше мил, поледуваше на умиране. И като чу за Исус, изпрати до него някои юдейски старейшини да го помолят да дойде и да оздрави слугата му. Те прочие дойдоха при Исуса и му се молеха усърдно, като казваха: той заслужава да му сториш това, защото обича нашия народ и ни е построил синагогата. А когато Исус вървеше с тях и не беше вече далеч от къщата, стотникът изпрати до него приятели да му кажат: Господи, не си прави труд, защото не съм достоен да влезеш под стряхата ми. Затова даже не счетох себе си достоен да дойда при теб. Кажи само дума и слугата ми ще оздравее, защото аз съм човек поставен под вас и имам подчинени на мен войници и казвам на един: иди, и то отива, и на друг: дойди, и дохожда, и на слугата си направи това, и той го прави. Като чу това,
Исус се почуди, обърна се и рече на вървящия подир него народ: казвам ви, че дори в Израел не съм намерил такава вяра. И когато изпратените се върнаха в къщи, намериха слугата оздравял. Слава да бъде на Бога. Това е текста, върху който тази сутрин с помощта на Святия Дух ще бъде нашето размишление. Една чудесна библейска история, за което аз благодаря на Бога, че е записана в Евангелията. Ние днес можем да четем и да се насърчим от този чуден текст. Исус върви с голяма аудитория от слушатели, голяма тълпа от хора, които го придружават, за да видят чудесата, знаменията, които той вършише, защото той постоянно, когато се отворише врата за изцеление, за чудо, той правеше и хората бяха любопитни да видят как става това, как се случват тези неща. И той, придружен от тази тълпа, докато говори, отива в Капернаум. Колко от нас обаче вярват, че Исус тази сутрин е тук сред нас в Китен? Защото Бог каза: там, където има двама, трима събрани в Мое име, аз ще бъда сред тях. И този същия, който тогава изцеляваше, той не е изгубил силата и мощта си. Той може и тази сутрин да изцелява. Стига обаче ти да дойдеш с вяра при Господа. Защото Той е сред нас. И аз вярвам, че всеки, който дойде с вяра, ще бъде изцелен, ще бъде освободен. И точно това ще видим, защото със сигурност в този град Капернаум е имало много болни хора, които са страдали доста зле, но слава Богу, че един човек е бил придобил вяра и той поиска, защото Исус казва: потърсете ме и тогава искайте и ще ви се даде. Той поиска изцеление. Важна е нашата крачка, която ние ще направим. Така че ако ти си дошъл с вяра, че Господ е тук, слава Богу. Но ако си дошъл с по-голямата вяра, че точно тази сутрин е деня, в който ти ще бъдеш помилван от Бога и ще си отидеш без твоя проблем, без твоята болест, слава Богу, Бог се радва и казва: о, голяма е твоята вяра, нека ти бъде според вярата. И тогава ние ще се тръгнем освободени, изцелени, променени, благословени. Защото, вижте, в тълпата имаше обикновено и болни хора, хора с проблеми, но те не викаха към него, не казваха проблема си, просто наблюдаваха. Не бъди просто наблюдател. Извикай: Господи, имам нужда. Боже, може би силите ми се изчерпват вече. Боже, искам. Кажи на Господа, защото ние добро е да имаме вяра, но трябва да включим и устата. Със сърцето вярваме, с уста правим изповед и тогава ние се спасяваме. Исус влиза в Капернаум. И тук главният герой на тази роля не е до толкова болния от този текст, който четохме, а този стотник, чието име даже не се споменава. Ние не знаем как е името му, но този човек е бил властен, важен, богат човек. Човек с авторитет в очите на хората, защото той отговарял за едно поделение, римско поделение от 100 войника. Той е бил командира на поделението. Той е бил важен човек. И като такъв, четеме тук, някой си стотник, слугата, който му беше мил, боледуваше как на умиране. Брати и сестри, обикновено хората, които са с авторитет, с власт, с възможности, не са много добре отнасящи се към слугите си, а особено пък да ги обичат и да ги е грижа за тях. Но ние виждаме как Лука в малко текст ни дава много информация и той казва характеристики за този човек, че той беше по-различен. Освен, че имаше власт, авторитет, възможности, пари, той имаше любящо сърце. Той обичаше слугата си. А Бог търси такива сърца днес и в нас. Ние трябва да бъдем различни, защото Бог се удоволства да ни прибавя, да ни благославя, но ако сърцето ни изпълни най-голямата заповед, да възлюбиш ближния така както себе си и да считаш другия за по-горен от себе си, малко нещата не са окей, брати и сестри. Но ние виждаме любовта на този човек и неговата загриженост към неговия слуга, който не само, че беше болен, тук Словото казва, че той беше на умиране, т.е. той беше тежко болен. И за съжаление, когато някой се разболее, ние много лесно можем да видим това. Нищо те няма, това ще мине. Сега, нали, малко ма ще мине. Обаче, когато нещата са по-зле, ние виждаме,
И пред болния, слава Богу, че може и да има някои по-такива хора, които не преценят какво излиза от устата им, но ние пред болни обикновено тази информация не я споделяме, но като излезем и казвам, работата не е добре. Човека си отива, човека е на умиране. Ние виждаме, че нещата са много зле, нещо не е окей. Такъв беше случай с този слуга. А обикновено по това време слугите нямаха статута на домашно куче. По това време имаше слуги. Ако имаш домашно куче, то е по-почитано, по-добре хранено, повече обичано от слугата. Така че този човек явно е бил много различен. За да го боли за неговия слуга и да го обича, ние виждаме, че сърцето му, а дай Боже и нашите сърца да бъдат много по-различни в това опако, извратено поколение, сред което живеем, защото Бог казва, повече от всичко друго, що пазим, да пазим сърцата си, да не ги закоравим, да бъдем с меки сърца, с любящи сърца, по-различни. И така този човек, който беше важен стотник, в 3 стих има нещо, което съм ви подчертал. И като чу за Исус, че Той е в Капернаум. Преди да видим какво направи, този човек за пореден път чува за Исус, че Той е в Капернаум сега, но той преди това беше чувал за Исус от други хора, които разказаха за великите дела, които Той с лекота извършва, как отваря очи на слепи, как гони бесове, как гони демони, как възкресява умрели. Днес срамлите от благовестието, мили братко и сестро. Ние не знаем кой му е говорил за тези велики дела, но той посял семенцето, наречено вяра в сърцето му. И днес ти трябва да бъдеш добър сеяч на благовестието. Не можеш да се срамуваш от благовестието. Защото всеки, който работи на Божията нива за разширяване на царството, Бог сам се ангажира всички твои нужди, всичко, от което имаш нужда да бъде снабдено на време, защото ти си работник на нивата за разширяване на царството. Така че някои хора си бяха свършили работата без да имат ограничения, бариери, които са невидими, но са много страшни, които днес стоят пред нас. Защото някои хора казват, добре е да говори на колегата си, добре е да говори на човек от своя ранг, от своето ниво, ама той е началник на цял батальон там, на толкова войници, как да му говори, как да говори на кмета, как да говори на президента. Хора, не се притеснявайте, не се срамувайте да говорите, защото всяко човешко създание, всяко човешко творение има нужда да чуе благата вест. Не подценяй хората. Особено друга бариера, която много е, този е прекалено грешен, този пък е пияница, другия на него няма да говоря. Не дай да търсиш съвършенни хора. Не дай да търсиш съвършенни хора. Сей навсякъде, защото трудът ти ще бъде възнаграден и то щедро. Трудът ти в Господа никога не е напразно. Така че някои хора бяха си свършили работата и този човек, като беше чул за същия този Йешуа Менсарет, Исус от Назарет, той си беше извлякал заключение, че този Исус не е като другите от Божия народ. Бог да благослови Израел. Амин. Той разбра, че обикновен човек не може да върши тези неща, които върши Исус Христос. И неговото заключение беше много ясно. Ние ще го видим и ще го чуем за пореден път малко по-надолу в текста, когато той праща приятелите си при Исус, как той го нарича Господи. Той вече беше насигурно, че човек сам по себе си не може да върши тези неща. И той го беше разпознал като Господ. Сега обаче виждаме какво става. Той чу за Исус, че беше там в Капернаум. И какво направи? Изпрати до Исус някой, ама кой някой, юдейски старейшини, да го помолят да дойде и да изцели слугата му. Искам да поразмислим малко върху текста. Юдейските старейшини имаха едно качество, което аз не толерирам и Христос не толерира, наречено гордост. За да бъдеш старейшина в Юдея, това означава, че ти си бил човек много начетен, човек на знанието и те имаха респект от хората. Те знаеха Тората на Исус,
не бяха случайни хора. Обаче да отидеш ти да заповядаш на някой такъв човек с гордост, с респект от хората, иди да ми направиш това за тях е такова голямо унижение. Все едно и също да кажеш на детето, иди ми дай една чаша вода, ама той детето нали е друго. За тях това е унижение. Обаче виждаме от тази добавка в текста, какъв респект и какво уважение те имаха към него. И то не беше напразно. Защото той човек беше дал доста средства, за да им построи синагогата. И те му бяха благодарни, задължени. Затова те се покориха. И не само, че отидоха, ами бяха много настоятелни в молитва. Настоятелно молиха Господи. Моля те, ела, той заслужава. Той е добър човек. Той ни направи това. Виждаме ли го това в текста? То е много ясно, братя и сестри. Иначе, как си представите някой, който не е юдеен, да отиде и да изпрати някой старейшина и да ми свърши това? Това няма да се случи никога. Но ние виждаме в това характера на този човек. Този човек е бил много различен, много щедър, много добър и така. Те отиват при Исус, ето виждаме тук, те прочие дойдоха при Исуса и му се молиха усърдно, като казаха, той заслужава да му сториш това. Сириш да отидеш и да изцелиш слугата. Като изтъкват защо заслужава. Защото обича нашия народ и той ни е построил синагогата. Нали знаете, че един строеж не става с малко пари? Той става с прекалено много пари. Особено когато се строи синагога. Този човек не беше притиснат от никой, той просто взе решение да даде. А всеки, който дава, ще му се даде, братя. И това е извечен принцип в Словото Божие. Той беше дал, той не знаеше, че ще дойде време, когато ще му потрябва изцеление за слугата, но понеже беше дал, той непременно ще получи. Сещате ли се историята на един пророк, който често ходеше в чужбина да благовества, там да говори на царя, и една жена го видя. Сега нарочно не говоря с имена, искам да ви провокирам да си четете Библиите, защото и тази проповед е учителска точно с тази цел, нали, да научим нещо. И когато тя видя, че пророка ходи често там, взе решение да му построи една стаичка, вътре сложи една маса, един стол, едно легло, така като идва пророка да има къде да отсяда. И го покани и каза, виж какво, тая стая, тоя маса, този стол, тук леглото направих за тебе. И тогава слугата каза на своя малко нечестив, т.е. пророка каза на слугата, който беше малко нечестив, какво добро да сторим на тази жена? Да запознаем ли с царя, да й направим връзки с царя? И тогава слуга ми, тя няма дете. Сещате ли се? В моята Библия има тази история. Не знам, потърсете, може да има и във вашата Библия. Насърчавам ви да си четете Библиите, брати и сестри. И понеже тя беше дала без да очаква за замяна, тя не беше инвестирала с цел да спечели нещо. Тя беше дала от чисто сърце. И на нея и се даде. Тогава пророка каза на слугата, иди и кажи до година по това време, че ще има син. А тя вече се беше примирила, че няма да има дете, всичко. И даже тя реагира остро и каза, какво лошо съм ви направил, че сега ми бъркате в раната, че ми давате празни надежди. Обаче, понеже тя беше дала, до година на нея и се даде. И тя получи своя син. Тази сутрин ти си в позицията на даващия. Вярвайте ми, Бог всичко вижда, всичко знае. Бог знае, че ти си се бръкнал в джоба да заредиш гориво, да дойдеш на църква. Ти си дал. Той непременно ще ти даде. Бог да ти благослови. Бог вижда, че ти си дал от времето си. Ехо, ти тази сутрин можеш да бъдеш на разходка, на кафенце, в дивана, пред телевизора, някъде другаде, но ти казваш, ще дам от времето си на Господа. Бог обаче, когато вземе, той връща пълна, стърсена, препълнена мярка. И ако ти си дал от времето си да дойдеш при Господа, и аз те благославям, и тези, които ще гледат това видео, те ще дадат от времето си да гледат това видео, те също ще получат. Ама знаете ли какво ще получим? Ще получим много ценно време с Господа, когато имаме нужда. Ще го призовем и той ще каже, о, ти даваш от времето си, сега ще дам от моето време за тебе. Да ти изслушам, да те изцеля, да ти благословя,
Бог да ни благославя, братя и сестри. Така че този човек беше дал. Нямаше как да не му се даде. Те разбираха тези старейшини, които отидоха да молят Исус усърдно, че той заслужава, защото той е даващ. Ти даваш ли си? Даваш ли любов на хората около себе си? Ще ти се даде любов. Ама ако ти само хапиш и се зъбиш на всички наоколо, не обвиняй хората, че всички така се държат с тебе. Ами снахата не ме искала, съседите не ме... Ами ти това сееш, това жениш, братко. Това са Божиите принципи. Ние трябва да побеждаваме злото с добро. И ако ние сме изпълнени с добро, а дай Боже да е така, ние трябва да даваме добро навсякъде. Добро навсякъде. Без да слагаме някакви наши критерии, кой заслужава да получи доброто и кой не. И така, те отидоха, изпълниха това, което молиха Исус, и Исус се съгласи и тръгна към къщата, за да изцели болния. Виждаме в 6 стих, че Исус вървеше заедно с старейшините, плюс тълпата, която го придружаваше. Значи те бяха вече станали внушителна група, защото Исус се движеше обикновено с антураж 70-80 човека. Освен това, хората, които виждат тая група, отиват да видят какво става, що става, дали някой не се кара, кой той е дошъл, какво, събира се още по-голяма група. Там са и старейшините и вървят към дома на стотника. И когато вече не беше далеч от къщата, стотникът всичко знае какво се случва. Има хора, дето идват и го информират, че Исус идва, че прие молбата, че идва. Той изпраща до Исус да му кажат друго послание. Ето виждате как се обръща към него и той, пратениците, ги настоява да предадат думите му буквално, точно, да не изкривят посланието. Защото това е много важно. Когато ние отидем да занесем благата вест, да не изкривиме, да предадем точно думите. Моля ви, когато отивате да благовествате, не дейте да плащате хората, че ще отидат в ада. Това не е благовестие. Не дейте да се измисляте, че сте сънували за тях сънища и сте ги видели в това с цел да... Има такива хора, които казва, отишъл да благовества на някой, ама той е дяволско благовестие. Аз те сънувах, че така и човек от страх ще ходи. И човека ми пише и каза, то сме сънува така, аз отивам и аз му звъня на то, защото го познавам. Викам, ти що излага човека, че се сънува? Да идва на църква. Викам, да, ама ти знаеш къде ще отидеш? Защото лъжата води в ада. Така че ние трябва да внимаваме с това, което някой ни е предал, да го предадем абсолютно точно. Бог никъде не каза да отидем да съдим хората. Що ги съдиме? Бог да бъде милостив и да внимаваме каквото ни е предал Исус, това да предаваме на хората. И те отиват пратениците, новите пратеници, да предадат точно това, което Той им каза. И вижте сега какво Той им каза. А когато Исус вървеше с тях и не беше вече далеч от къщата, стотникът изпрати до него приятели да му кажат, Господи, не си прави труд, защото не съм достоен да влезеш под стряхата ми. Затова даже не счетох себе си достоен да дойда при тебе. Не, че ме мързи. Иначе аз щях да дойда сам, ама съм твърде грешен. Ами нормално е да се смята за грешен. Човек, който е толкова властен, за да се издигне, той е водил много битки, убил е много хора във войните. Той се счита за прекалено недостоен да отиде при Исус. Сещате ли се някой друг да се е считал така, когато той искаше отначало да натрие носа на Исус, защото Исус заради него отиде на брега на Генисаретското езеро и той със своите съдружници чистиха мрежите. И когато слушаше учението на Исус, в неговите уши звучеше по съвсем различен начин. Защото Петър беше човек буен, човек, който пали на четвърт. Исус отива и казва, ударят ли те по едната буза, обърни и другата. Знаете ли как звучеше това на Петър? Абе ти си, как ще ме учиш на глупости, аз да бъда женчо? Нека някой да ме удари, да видиш какво става. Обаче, когато се случи чудото на преумножаването и той разбра, че това не е случайно, тогава какво каза Петър? Господи, иди си от мене.
аз съм грешен, недостоен човек. Същите думи виждаме отново тук. Този човек знаеше много добре какво стои. Ако някой друг беше на неговата позиция, щеше да каже: какво съм грешен, аз си върша работата, аз съм толкова важен, богат, преуспял, цяла църква построи, Господи, ние разчитаме на нашите... Моля ви, никога не отивайте пред царя Исус Христос с вашите, защото те не струват нищо, нашите праведни дела са като дрипа пред Господа, нищо. Но някои хора съм ги чувал да отиват пред царя така: Господи, аз ходя на църква, аз дам десятък, аз имам постижения, аз съм важен, трябва да ми обърнеш внимание. Не, моля ви, никога не отивайте така пред царя. Вижте, когато отидете със смирение, непременно ще получите. И този човек отиде с голямо смирение и каза: аз за това не дойдох, защото самия аз съм недостоен да дойда пред тебе. Кажи само дума, аз вярвам, че слугата ми ще оздравее по една дума, казана от твоята уста. Няма как Исус да не се зачуди на това. И той пояснява, защото аз съм човек поставен под власт. Тоест, на мен ми е дадена власт от хора, но аз съм човек поставен под власт. И аз имам право да упражнявам тази власт. Той като началник на поделението, като каже на войника: иди направи това, той е длъжен да го направи. Сега, знаете ли, че вие, без да подозирате, сте поставени под власт? Всеки, който е кръстен в Святия Дух, Святия Дух е сила, която Бог до завист ревнува за това, че ни е дал. Помните ли, когато Исус отиде на кръста, ние след малко ще възпоменем неговата кръстна смърт, и умря, и го погребаха, и възкръсна, слава Богу, и се яви на учениците си. Учениците му искаха да бягат от Ерусалим, защото онези хора убиха силния. Този, който изцеляваше, възкресяваше децата им, те го разпънаха жестоко, поругаха се с него, убиха го. И учениците казват: ако те така направиха с Исус, могат да фанат нас и да направят и така с нас. Искаха да бягат. Но Исус им каза: не бягайте, стойте в Ерусалим, докато се облечете с червени, лилави, зелени дрехи, не, докато се облечете с сила отгоре. Святия Дух е сила. Всеки един, който е кръстен в Святия Дух, той има сила, има власт на цялата сила на врага. Бог да ни благославя. Имаш сила, дадена от Святия Дух. Затова в края на онова прословото Евангелие, което е само 16 глави, и го има и в моята, вярвам, че и във вашата Библия го има, вижте кое Евангелие с 16 глави, казва: повярва ли ти в Мое име, бесове ще гонят. Ти имаш власт. Няма какво да му се молиш: ма моля ти, излез от думът ми, от живота ми. Ти имаш власт, заповядай на нечестивия да се обира крушите в името на Исус. И той трябва да го направи, трябва да се покори. Ти си човек с власт. Сега обаче, обърнете внимание какво той казва: аз съм властен човек, но има над мене друг с по-голяма власт. Тоест, тук се говори за духовна иерархия. Ние имаме власт да гоним бесове и демони, но има хора от нас, които са по-властени. Те са малко по-високо поставени от Господа. И когато става въпрос за нещо по-сериозно, с което не можете да се справите, затова Словото Божие ни казва: извикайте църковните презвитери. Нека се помолят да го помажат с масло с Господното име. Те имат малко повече власт. 2-3 да се молиме. Така че благодарим на Бога за тази власт, която Той ни е дал. И ние сме наистина овластени. Бог ни е дал власт на цялата сила на врага. Само че дали го разбираме? Дали стоим с тази власт? Дали упражняваме тази власт в името на Исус? Защото силно оръжието в името на Исус да заповядаш на демони, на бесове и те да излизат. Само че тук ние виждаме много други неща, на които сега ще обърнем внимание. Този човек казва: защото и аз съм човек поставен под власт и имам подчинени на мене.
И казвам на един иди, и той дохожда. И като чу това Исус, обърна се и каза на цялата тълпа: дори в Израел не съм намерил такава вяра. Първо, за какво бяха изпратени старейшините, израилевите? Да помолят Христос какво да направи? Да отиде в дома, за да, какво да направи? Да изцели. Да отиде в дома да изцели слугата. Само че след това той изпраща приятелите си и казва: не идвай в дома ми. Аз вярвам, че само една дума е достатъчна да свърши работа. Днес много хора отиват при хората, поставени с власт. Разбрахме вече, че има хора, които са с власт от Бога дадени. Първо това сте всички вие, които сте кръстени в Святия Дух. След това има хора, на които Бог е дал власт с изцелителна дарба. Те са много повече над нас, които имаме само Святия Дух. Бог е дал пророци, Бог е дал различни овластени хора, за което да бъде слава на Бога, защото всичките дарби са дадени да служат на нас, на църквата, на хората. Слава да бъде на Бога. Сега обаче ние като отидем при някой овластен, защото виждаме, че на него му се покоряват демоните и бесовете, като се моли, хора се изцеляват, като заповядва на демоните, те излизат, ние отиваме с нашите планове. И казваме: трябва, пасторе, да дойдеш къщи, да се молиш, защото имаме проблем. И аз казвам: няма да дойдеш, ще се помолиме тук. И ти си отиваш ядосан и не вярваш, че ще стане, и нищо не става, защото като не вярваш няма да стане. Ти искаш да бъде по твой начин, да отида у вас да се моля. Да, ама аз вярвам, че и от тук, като се моля, молитвата може да освобождава, да благославя. Точно това, което се случва. Ние малко идваме в ролята като на онзи асирийски военачалник Ниаман, който беше отишъл до пророка, ма със своите си планове. Аз мислих, че той като излезе, сега ще призове Господа, ще сложи ръце, ще направи нещо, ще гръмне, ще трясне. Той ми изпрати слугата си да ми каже да отида се потопя 7 пъти в реката. И си тръгна и беше готов да изгуби изцелението си. При Господа не идвайте с планове, моля ви. Имало е случай, когато аз съм се самопоканвал в дома на някой. Като ми разправят, като кажат какво, аз казвам: трябва да дойдем. Защото знам за какво. Там става въпрос за нещо по-сериозно. Тогава трябва да дойдем. И ще дойдем и ще се помолиме. Но когато ти просто търсиш човека овластения, а не Господа, и си държиш на твоите си неща, ами работите не стават, братя и сестри, така. Ние трябва да дойдем при Господа с вяра. Колко от вас вярват в Словото Божие, че ако двама от нас се съгласят за нещо, изобщо знаете ли го, че го има този стих в Библията, то ще им бъде. Ако двама от вас се съгласят. Сега ти си овластен, ти си кръстен в Святия Дух, слава Богу, и отиваш при този, който е малко по-овластен от тебе, с по-висок ранг, и казваш проблема си. И той казва: дай да се помолим да се съгласим. Не, ти трябва да дойдеш къщи, това трябва да стане само по този начин. Това е проблем. Ние просто трябва да бъдем вярващи. И аз вярвам, че ме разбирате, ако и да ме гледате малко по-странно тази сутрин. Вярвам, че ме разбирате за какво говоря. Ние трябва да се съгласим двамата и с вяра да поискаме това, и вярвам, че наистина то ще ни бъде. Защото Исус, като му каза човека: не идвай, той се спря. И тогава каза на пратениците: идете си тогава, нека да му бъде според вярата, нека да оздравее този човек. И когато те се прибират, вижте сега какво се случва. 10 стих. И когато изпратените се връщат в къщата, намират слугата, който беше не болен, а на умиране. Вместо да го намерят умрял, те го намират жив, слав да бъде на Бога. И знаете ли в разширения превод какво пише? Питаха: колко часа му стана по-добре? Защото те видяха точно минутата, в която Исус каза думата. И те казаха: ми към това време. А точно тогава Исус беше казал дума, и думите на Бога нямат разстояния, които да могат да ги спрат. Така че аз вярвам, когато ние се съгласим тук и се молим с вяра за човек, който може да е в Англия, в Белгия, където и да е, той може да бъде изцелен там, да получи милостта ни.
Така че, ако имате хора, които са далече от вас и страдат, минават през нещо, не търсете случай, въпреки че може да нямате финансова възможност, физическа възможност, времева възможност. Сега, как да отида чак до Белгия или до Англия, да сложа ръка върху него, да се моля и затова не се молиш за човека и положение. Разбирате ли ми за какво говоря? Още като чуеш, без значение къде е, ти имаш власт, помоли се. Веднага, като чуеш, като дойде лошата вест, дано да ни идва. Нека Бог да ни благослови. Но ако дойде неправилната, лошата вест, моментално се помоли и заповядай, вържи демоните, нищо, че има 1000 километри разстояние между вас. Бог моментално ще ги вържи, защото когато Бог даде дарбата за първи път за вързване и развързване, каза, ето дам ти власт. Каквото вържиш тук, ще бъде вързано къде? Значи той, според нашата логика, трябваше да отиде до небето, там да се ги вързва и тогава да слезе долу. Обаче той можеше от тук да вързва небето. Така че, хора, вярвайте ми, небето, което Бог визираше, е третото небе. И до ден днешен, с всичките наши модерни технологии и техники, не са стигнали до третото небе. Те излизат до първото небе. Представете ли си за какво разстояние говорим? И Бог говори истината и само каквото вържиш тук, ще бъде вързано и чак там. Дет не могат да стигнат нашите модерни ракети. Сега защо да не вярваме, че каквото вържем от тук, ще стигне в Англия, в Белгия, в Варвара, в Бургас? Ние имаме сила, братя и сестри, и тази сила е неизчерпаема. Сила мощна да събаре крепости, да презема територии, да гони бесове и демони. Така че ние трябва да пристъпиме към молитва с вяра. Не просто само да се оплакваме, да отлагаме, защото тук, може би, към финала, да спомена и този стих, людите ми страдат поради нямане на знание. И ние много пъти точно това се случва. Сега да мога да отида чак до там, да съм при него, да сложа ръка. Не ти пречи, че не си при него. Ти можеш от тук да въздействаш. От тук можеш да се помолиш и болния да се изцели. Слава да бъде на Бога. Бог да ни благослави. Виждаме една истинска, различна вяра. Човек, който разпознава духовните йерархии. По същия начин, както Бог е овластил нас, сега е хубаво, въпреки че много бързаме, имаме да отслужим Господна трапеза и слава Богу, много хора сме, има още много неща, времето ни притиска, ама ние днес сме дошли на църква. Хубаво е да разгледаме малко и духовната йерархия от другата страна, тъмната йерархия. Защото по същия начин, както Бог е дал власт на нас, тъмнината също има духовна йерархия. И когато тези бесове, демони, всички тия тъмни сили на поднебесната, които Бог да смъмре и да държи далече от нас, се опитват да ни докосват и да ни почернят живота, те не могат да влязат във вас, ако вие не им дадете изрично право. Той може да идва да те докосва, да ти причинява дискомфорт, да ти причинява смущение, да ти носи страх, Бог да го смъмре. Обаче не може да влезе в тебе. Това са две различни неща. Така че той можеше да отиде до Исус да го изкушава, но нито един демон не може да влезе в Исус. Ако ти не дадеш място на дявола, той не може да влезе в тебе. Обаче, за съжаление, много хора дават място на дявола и тези хора вече са обладани. И когато влезе такъв демон в човек, зависи какъв ранг е. Той може отначало просто от време на време да го манипулира, но когато е с по-висок ранг, човек вече започва да не говори, той демона говори чрез него, демона го води, демона прави неща, Бог да смъмре, става много страшно да видите човек обладан от демона. Може да видите жена да говори с мъжки глас, може да видите мъже, които говорят със съвсем различен като робот, електрически глас. Демона така говори, много е страшно. Но не се страхувайте. И ако вие се сблъскате с такива неща, може да не успеете да го изгоните, защото там има нужда от екзорсизъм, от освобождение. Там вече ви трябва човек овластен с друга власт. Но
Всичко останало, което е по-леко, вие можете да гоните с лекота. Може да слагате ръце, да гоните бесове и демони, защото грехът, ние трябва да бягаме от него. Грехът, ако остане, той зачева и ражда смърт. Само, че този грях, когато остане неизповядан, той е отворена врата точно за такива демони, такива бесове, които идват под формата на различни болести. Често пъти те са с дихателната система свързани и когато има такива демонични опреси, те първо започват с тежко, трудно дишане, област в гърдите, да не можеш да спиш, да се задушаваш и така нататък. Това са точно тези демонични неща, които са влезнали в следствие на грях. Проблема обаче е, че те понякога не влизат в този, който е направил греха, а влизат в децата. Дали го има този принцип в Библията? Сега, искам да не мислите, че Бог ги праща. Бог изпрати на Саул зъл дух. Това е съвсем различно. Не си правете грешни учения. Там казва зъл дух, не нечист дух. Тук говорим за нечисти духове. Това са две различни неща. Когато четете текста, трябва да внимавате. Нечистият дух никога не е изпратен от Бога. Просто Бог спира да те пази и он веднага влиза. Бог не го е изпратил, Бог го гони и го маха, но когато той спре да те пази заради твоето закоравяване и стоене в греха и не се покайваш, той спира да те пази, тогава ние точно това чакат. И само за да ме разберете, защото нямаме време, тази тема е много дълга и обширна, но много нужна да се говори на църквата. Всички помниме, когато Мариям и Арон говориха против своя брат Моисей. Когато се поговориха, Бог ги чу, пламна гневът на Бога и там пише, Бог се оттегли от нея. И когато Бог се оттегли от нея, ясно и точно пише, веднага тя стана прокажена. Защо? Защото Бог взе защитата си. Помните ли за един праведен човек? В Библията го пише. Как дявола водише споразумение, преговори за него и когато Бог му позволи, веднага какво ставаше с живота на този? Да, защото той каза, дали без причина ти се бои Йов? Не си ли го обградил от всякъде? Не го ли пазиш? С пръст не мога да го докосна. Това е първата фаза на нечестивите духове, които идват просто да те докоснат, да те изнервят, но не могат да влязат в тебе. Пак казвам, ако ти имаш грях, за който не си се покаял, това вече е сериозен проблем. Затова не дръжте греховете в себе си, не чакайте хора. Все едно е също да знаеш, че имаш корен останал, като си ти вадили зъба, ама голяма работа да седи. Ами той ще седи днеска, утре, месец, два не боли и после като направи проблем, той да видиш какво става. Има хора, които са умирали от това. Даже. Така че хора не можеш да кажеш, да, аз имам грях, ама аз си го знам, ама покай се бе, човек. Не бяга от Господа, бягай към Господа, защото само Той може да ти прости греха. Само Той може да оправи вътрешността на сърцето ти. За да няма последици, защото греха зачени ли, той непременно ще роди смърт. И това е много страшно. Слава Богу, обаче ти си овластен, ако си кръстен в Святия Дух. И ако дори това, което говоря сега, го виждаш в живота си, защото много хора ще го разпознаят и ще кажат, сега разбирам защо имам този проблем с детето, или в къщата, или парите ни вървят и така, защото аз съм допуснал някой демон поради моя грях. Добре, обаче не спирай сега, ти имаш власт, почни да го гониш, да полагаш ръце, покай се първо за греха си и полагай ръце. Всяка сутрин, всяка вечер, колкото пъти имаш възможност, полагай ръце, изговаряй изцеление в името на Исус Христос. Изцеление в името на Исус Христос. Изцеление в името на Исус. Бъди като жената, която ходише при адвоката, всеки път не се отказа. Изцеление в името на Исус Христос. 3 години и 6 месеца ходи тая всяка сутрин. Знаете ли, че нашите молитви работят? Само си представете, че този амвон е един голям камък. И ако го дадем на един добър каменоделец, той идва с едно длито и с един чук
И ако му каже той да направи един кръст от този камък или мечка, вълк, нещо, защото виждам как са добри, те из дървото го правят из камъка, той почва да чука малко по малко. И от камъка фърчат малки искри, малки парченца се отронват, обаче след месец-два работа ние виждаме резултата. Виждаме, че той е победил. Така че ако нещата са толкова закоравели, ако болестта е толкова здраво хваната, Бог да измъвря, да изсъхне, не се предавай! Слагай ръка, моли се. Изцеление в името на Исус. Ти си ударил с чука, може малко песечинки да са паднали, но те са паднали. Не се предавайте. Вашите молитви работят. Вашите молитви са силни да събарят крепости, да превземат територия от насилника. Бог да ни благослови. И нека бъдем като този човек, да отидем при Исус за нашите близки, които страдат. Темата е много обширна, само че имаме да служим Господ на нещо, което е много важно. Отиди при Исус за твои близки, за твои познати, които страдат. Извикай към Исус за тях. Благовействай им, доведи ги при Господа. Научи ги да се молят. Защото ние понякога го считаме за голямо геройство, че днеска се молихме. Само, че Исус не се впечатля от това, че днеска си се молил 2 пъти, но Той ще се впечатли, ако ти си научил някой да се моли един път за първи път днеска. Бог да ни благославя. Моята молитва трябва да бъде навик на живот. Моята молитва трябва да бъде постоянна. Но ако аз науча моя брат да се помоли за първи път, тогава Бог непременно ще се впечатли и ще каже: о, този мой син работи за мен, и той ще заповяда благословение да дойде. Бог да ни благославя.